Гледате, аз съм Play TV и днес ще играем Clash Royale. Сега, както виждате, играя от слабия ми профил на Clash Royale. Но след като се развиваш, след като се развива още малко, ще го ставя този профил и ще си игра от силния. На другият съм на 7-та арена и имам две легендарки. Драй Орда и Лава Хонда. И нека да направим една битка. Че отдавна не сме играли в този свят. О, да ми наспами много добре. Няма да му помогне нищо. Който вече му беше бутната. Нямаше какво да се постарявам. Аз съм много добър на тази игра. Направо пукам. Ако искате утре Golden Chest утре на Clash Royale от силния профил. Never. Нищо не ми се показваш повече. И ще изиграем още една игра, защото тази много бързо свърши. И моля ви се, лайкнете клипчето. Ако чуете защо правя така, така съм свикнал. Цъмп. Цъмп. Не! О май гад, shit, о май гад. Няма какво, ще му ударят един път от това. Даже един път не ми удариха. Уху! Кой ще победи? Вие за кой сте? Разбираш, че за мен. Или може да сте за други някой. Не, няма да ти дам. Shit, oh my god. Oh my god. Ха! Жорди Алба. Не, той е тъп Жорди Алба. Жорди Алба е тъп. Жар Пике. Аз игра в футбол, но който иде. Кристиано Роналдо ми харесва, Лионел Меси ми харесва, Карим Бензема, Антуан Гризман, Неймар Джуниор и други. Девид Алаба, Инеста и още някой. Спука го. О май гад. Ще играем още една игра. Ако ще го направим много дълго клипчето, ако са 10 минути, но ще го направим. Да направим 800 купи, ще се опитам.
О. Не си мисля, че повече ще ми вземеш. Повече няма да ми вземеш. Повече няма да ти дам, повече няма да ти дам. Повече няма да ти дам, повече няма да ти дам. Аз ще те бутна първи, аз ще те бутна първи. И ето ще бутнах една такова. Сега ще изкрива да ми пусне гигантския скелет. Но той... Не, той е 654 купи и няма как да го е. Тръ! Не. О, тук да гази. Джеймс. О, Джеймс. Няма как да ми бутне колата. Няма как да ми бутне колата просто. Но, о. Не! Няма да може да скачаш в втората арена. Хора, сори. Няма да скача. Цъп, заден. Не ми се силай толкова, бе. Слаба рекия си, слаба. О май гад. Няма да изиграя да се опитвам да стигам до тая арена. Не ми си играе, направо пукам. Няма какво. Игра. Направо го бих, честно и почтено. И това ще е края от клипа. И ще си върна профила. Сега само да отворим честите. 4, 9 такива. 11 такива. И 3 пейка. Езеаци. Сега дали ще може да дигнем пейката. Чакайте да си дигнем нещата, които можем. Цъмп. Дигаме и това. Това малко. Това е моя батка, който ми вика Мук. И това е края.